Но ритуала си е ритуал. Булката е в ръцете на булката изглежда много страшно този нощ. Но доживете се да внимава. Да не се нараните. Бавно, тържествено, като Бойко Борисов, като реже лента. Бавно, да. Само, че няма да я приберете в джоба си. Трябва да се нахраните. Да видим кой кого ще нахрани. Виж сега, булката, това е ясно, че ще командва. Щупи питата. После ни изненада, ни трябва да я пазиме. И трябва да командва. А така, точно така. Направо. Много лично. Сливка. И не си ще стъпи долу. Ама сега трябва да се оближите пред всички. Айде, сега, така. Тая булка е намерена, мъж. Още искат. Не някой интерес. Още има. Как е само? И сега предлагаме на малка пауза за всички. Една сладка пауза да разнесем тортата, особено за децата. Много се радват и те искат да се нацапат, нали така?